Глава 12. Ще има ли мир? Оценката на взаимоотношенията между човека и мечката е резултат от анализирането на множество естествено-исторически и социални фактори. Усложняването им в процеса на еволюцията се дължи на усъвършенстването на човека като биологичен вид и главно на прогреса в социалната структура и материалната култура на човешките общества. В тъмните епохи на човешката първопоява се породило чувството на безпомощност и ужас от действията на едрия хищник, който изцяло доминирал. С развитието на материалната култура и възникването на организирана социално-групова общност, човекът започна да се осмелява в настъплението си срещу дивия звер. Дългият период на усъвършенстване и агресия срещу мечката формира нов тип взаимоотношения. Многообразието им не се ограничава в рамките на една реакция или поведенчески акт, а е цялостно. Промяната на типовете местообитания, ловното поведение, хранителната активност, денонощен ритъм, форма на укритие, защитни рефлекси и дори изменение в някои морфологични белези. Упоритото преследване от страна на хората се отразява пагубно на съществуването на мечката. Възниква необходимост от съхраняване на генофонда, независимо от икономическите последствия. И това налага ревизия на традиционната оценка на хищника. Защитата на мечото племе започва да трупа своята богата предистория. Парковите зони на Йелоустоун и Глейчир в Америка, връщането на очилатата мечка в Андите, възстановяването на популациите в испанските Пиринеи, Швеция и Абруците, спасението на мечката по Сестрима, голямата панда в китайския север. Примерите в това отношение могат да се проследят и в родната ни ловна и природозащитна еволюция. Действията на ловно-стрелческата организация Сокол през 30-те години на миналия век, създаването на специализиран мечеразвъдник Кормисош в Родопите през 1968, формирането на развъдна база и волиера за аклиматизация на подрастващи мечета през 1984 година в Стара планина по долината на Мокра Бяла са все стъпки в това направление. Тази политика на стабилизация на мечите запаси бе последвана от изграждането на мече център за танцуващите, тъй наречени конфискувани цигански мечки, които намериха своя приют край Белица. Изработването на план за управление на популацията под директивите на Европейския съюз и ред съпътстващи проекти и програми. Охранителните мероприятия и развъдното дело до голяма степен възстановиха природния баланс в този смисъл. Появи се обаче една нова тенденция в взаимоотношенията като следствие от прекратяването на преследването от страна на човека. Загубване на придобития страх от него и възвръщане на вродения инстинкт за агресия. Първи в това отношение подадоха сигнал руските изследователи в разгънатата дискусия «Человек – крупный звер. Стратегия отношений». И докато те алармираха в детайлност този дискусионен штрих от мечата еволюция, западните природозащитници умело прикриваха проблема. Измененото поведение отново бе в пряка зависимост от отношението на човека към мечката в новите условия. Погрешната снисходителност и чуждата на природните закони антропоморфизирана сервилност спрямо едрия хищник понякога изиграват лош сценарий на самите мечки апологети. Книжните им напътствия се базираха на фолклорни мотиви от времената на техните предци, старателно изтребили мечките в собствените си държави. Безапелационно, с всички средства, от отрова до хеликоптери и жандармерийски отряди, без право на помилване и до крак. Представите за големия хищник бяха доизопачени от ентусиазма и оригиналниченето на млада гвардия природолюбци, които просто нямаше вече къде да помиришат мечка. Освен в смехотворните си комикси и диплянки, посветени на
окарикатурения образ. Проникнали зад желязната завеса след ембаргото на соцсистемата, сега безброй младежи от неизброими мечи, фондации, сдружения и фондове разнасяха лъскави постери с изрисувани шаржево по тях мечи муцунки, гарненца с мед и добродушно оплезени мецани, за да ни убедят колко милеят и знаят за живота и съдбата на хищника. Съдбата на мечото племе, отколе съхранено и тачено от населението на дивите Балкани. Същите едва ли бяха виждали мечка, освен зад сигурната стена на зоопарка. Запнала просешки насреща им за лакомства и подаяния, разбира се. А да живеят или израснат в среда на обиталището и дума не можеше да става. Придружих група ловци за черни мечки, барибал, в лесовете на Британска Колумбия. В девствените лесове на Канада дивите животни се разхождаха и умираха, понякога без дори да видят човек. Само за седмица самия аз успях да видя около 40 черни мечки. Естествено, срещите ни с гризли бяха значително по-малко. И все пак този могъщ тиранин на северните гори бе оставил следи от присъствието си навсякъде. Не това обаче искам да споделя с любознателните читатели. Направиха ми огромно впечатление респекта и не бих сгрешил, ако кажа страха на местните водачи от тези големи хищници. Превратното ми мнение за добродушието и мирното съвместно съществуване на хората и дивите зверове в цивилизованите държави, каквато безспорно е Канада, се оказаха по-скоро рекламен балон на екоклакьорите. Оказа се, че инцидентите между мечки и хора съвсем не са рядко явление. Нападенията на туристи, ловци и рибари понякога завършваха в търбуха на мечката. Не само тук, а също по Юкон и още по-на север из Аляска. Неприятен факт, дори само като представа за житейски финал. Инструкциите за движение в горските масиви, действията при среща с мечка и защитните методики трябваше да се спазват желязно. Водачите ни допускаха нито на метър навътре в гората сами и без оръжие. Изпадаха в паника, когато се опитвах да издебна самотен лос, вапити или белоопашателен. На настоятелната ми молба да ме оставят край един бобров яз с камерата, те изпаднаха в ужас. Едва на петия ден, когато вече се познавахме добре, главният егер отстъпи пред настойчивостта ми. И изричното му нареждане бе да ми връчат една карабина, която да ползвам при нужда. Ако към тебе се отправи мечка, пума или лос, стреляй, каза ми той. С уважение и благодарност оцених жеста. Подобна постъпка говореше за изключителната притесненост към клиента гост, оставен сам сред гората.